Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Спортна седмица. Аз съм Красимир Николов. Темата днес е бойни спортове и по-специално смесените бойни изкуства. Затова сме на гости в залата на клуб ММА Варна. До мен е главният треньор на клуба Светослав Желев, който сега ще ни въведе в обстановката. Господин Желев, виждаме зад нас, тренират вече част от вашите възпитаници. Каква е магията на смесените бойни изкуства и защо толкова много хора се увличат по тях? Смесените бойни изкуства са уникален спорт. Там са събрани всички бойни спортове, като борба, бокс, кикбокс, джиу-джитсу, карате. И този спорт за нас и за мен е съвършен. Кой от тези спортове най-много така има популярност или всичките са еднакво харесвани? Ами, популярност, най-водещия спорт е борбата. Борбата изгражда, борбата е водеща в ММА, както и страйкинга. Тези двата спорта, вече другите спортове, като джиу-джитсу, граплинг, те са допълнение към този спорт. Тоест, при вас може да се практикува всеки един от тези различни? Ние ги практикуваме. Значи всеки ден е различен. Всеки ден практикуваме част от тези спортове, за да може да сме адекватни във всеки един спорт. Така, тук виждаме сега част от вашите възпитаници. Да не кажете, имаме доста млади момчета, забелязвам. Как успявате да привлечете младите хора в конкуренцията на много други спортове? Ами, за жалост, много трудно. Нали, защото повечето млади хора в момента не обичат да се трудят. Те са пред телевизорите, телефоните, ама който се е влязал в тази зала и се е запалял, издържал във времето там и просто няма отказването. Това им става като навик и така. Казахте, че борбата е в основата, но все пак ММА е като че ли е един от най-популярните в момента? ММА набира скорост. ММА е доста популярен спорт в България, в света и надявам се за напред да е най-популярният спорт в целия свят. Защото той, както казах, той е уникален спорт. Кой е вътре в този спорт? Как ти, че трудно успявате да ги задържите тази възраст? Те повечето са и така тинейджери, интересуват се от други неща. Така, с какво успявате да ги омагьосите и да останат тук в залата? Трудно е? Трудно е. Тук са минали хиляди хора, ама са излезли, десетки са излезли като спортисти, нали? Трудно, много труден спорт е. Тук всеки идва с нагласата да стане ММА-ец или спортист, по-точно аз не ги наричам ММА-ци, спортист да стане. Ама като се сблъска с тренировките и с трудността, защото тук ги учим освен на спорт, на режим, на дисциплина, най-вече наблягаме на дисциплината, защото работим главно с малки деца. И трудно им е. Трудно им е и се отказват. Иначе притока е голям, само че накрая остават малко. Тоест волята ли е най-важна? Волята. Волята и колкото по-рано разберат какво преследват в спорта. Не само аз тренирах ММА и аз тренирам и те, тук волята ги държи. Имаме доста млади изявени вече на 13-14 години, 15. Имаме европейски шампион, имаме световен шампион, където това е много добре. И като стигнахме до там, да благодарим на Българската федерация по ММА и господин Станислав Недков, който се умя да наобедини и да навключи световния ММА. За сега в света има само един ММА, нямаме 1000 разновидности. Това го иска Олимпийската федерация, където иска да навключат в 2028 година да стане олимпийски спорт в Лос-Анджелес, щатите. Мисля, че ще бъде. Живот и здраве, за там са готвим. Така, казахте, че ги учите на дисциплина. Следите ли какво правят извън залата, да бъдат добри ученици? Естествено, само с това се занимаваме. Мен специално толкова снима интересува в залата, защото в залата се вижда кой какъв е. Извън залата, там следим със всеки един. Аз лично го следя какво прави, как се развива и какво отношение има в живота, защото иначе няма как да стане.
Тук всички са дисциплинирани, всички са доказани спортисти, не са комплексари, както да избият комплекси някъде. Тези неща още първата година ги махаме от децата, от състезателите и така. Тоест искате да станат хора преди всичко? Преди всичко хора, а когато станат хора, тогава ще станат спортисти. Истински. И гоним световния връх. Тук в България сме се доказали, ние сме си най-добрия клуб в България по ММА. Тук сме се доказали, трудно ни е света, обаче оттам си взимаме и медали вече. Надяваме се да станем и световни шампиони, след това да минем в профи ринговите, където е малко по-трудно, само че всичките са млади. Не сме още за там, надявам се след 2-3 години и там да почнем да вземем победи. Да, ако приключим темата с училището, знае, че има агресия в училищата. Как ги учите да разграничават, да си хвърлят агресията в залата, а не по улиците? Ние специално това ги учим. Да няма агресия, да са хора и да са, въпреки че са малки деца, да се отнасят като възрастни хора, да не са... бягат по коридорите, да не скачат, да не... просто да са дисциплинирани. Малко звучи така... Но е право. Реално, ма, така трябва да бъде, така ги изграждаме. Защото винаги съм казал в училище да са като хора, да не се занимават детските работи, да ги оставят където са били в детски градини и така нататък. Вече трябва да се отнасят като възрастни, да помагат на по-слабите, а не да се изявяват като... Тоест да използват уменията си само в залата. Да, само в залата и да помагат на по-слабите някъде, ако се наложи. Никъде да не показват, че са ММА-ци, както е сега модерно да се каже. Тези неща сме ги махнали. Така, разбрахме, че има нова промяна в правилата на ММА, доколкото говорихме с вас, като че ли са по-облегчаващи, с какво ще помогнат и кои са новите промени? Ами, преди... До миналата година ММА беше опасен спорт. Не напразно всички родители го избягват този спорт, защото наистина си беше опасен. 12 годишно дете, където почва възрастовата граница на децата. 12 годишния излиза и го нокаутират, мъчат се, го събудят. Това е лошо. От миналата година, от август месец, когато влягахме и малките в Световната федерация до 18 години, примахнаха всички удари в главата, приемите, те задушаващите и ключовите ги направиха облекчени, да нямат изкривяване на гръбнака, на врата, ръцете, даже рамената не се изкривяват и сега ММА е доста безопасен спорт до 18 години. И след това пак има, защото ще става олимпийски спорт, и там са го обезопасили, работи се над това, а в момента много е облегчен. Ти като нямаш удари в главата, имаш една борба само и някакви удари от рамената надолу, където печеливщите са, който тренира борба. Така, няма ли да загуби от атрактивността обаче ММА с тези малки? След като пораснат 18 години, ние сме длъжни да ги подготвим, нали, когато станат на 16-17 години, ние тук в залата го практикуваме. В залата с тях работим вече и в стойка, както удари в главата, както трябва да е над 18 години, да може да са подготвени, само че тези хора вече излизат подготвени. И когато излядат двама подготвени, те излизат от клетката без дръскотинка. А когато един не е подготвен, другия е много подготвен, там се получават фаловите, където трябва да събуждат някой. И това е грозно. Така, друго интересно е, смисъл, вие споменахте, че е атрактивен спорт. Кое е по-важно, да си по-добър в стойка или на земя, или вече всичко е важно? В аматьорския спорт е по-важно да си по-добър на земя. За сега печелят само борците, които са изградени борци, доказани борци. Те печелят, те стават световни шампиони. Не напразно те с руските републики, Русия и... най-вече Дагестан. Те вземат световните шампионски титли, където и ни се стремим да се доближим до тях поне. Трудно е. Зато имам около 6-7 деца в спортно училище с борба, където смятам след време и ние ще бъдем конкурентно способни на тях. Все пак имаме и пример. Благо Иванов Багата е сред топ бойците. Да, той е сред топ бойците, само че той наистина основният му спорт е борба и самбо, джудо, където борческите неща
И след време се е научил при бойното самбо, нали, да удря. И така, багата си е уникален. Той е добър боец. Да кажете, ако иска да се запише някой, във всеки ден ли има тренировка тук, по кои часове? При нас всеки ден има тренировка. От 10 часа сутринта в работните дни до петък и от 17 часа след обяд. Събота и неделя от 15 часа. Всеки ден се тренира в тази зала. Това е хубаво, че се тренира, въпреки че казахте, че наднормално тегло, сега се гледат всеки телефона. Много е трудно да ги привлечете и да ги задържите. Като дойдат тук, как ги убеждавате, че е хубаво да станат и да продължат да работят върху това или всеки сам се решава? Еми, не всеки сам. Аз съм длъжен да им обясня как стоят нещата. Всичко им обяснявам, без преувеличаване, без намаляване. Гледаме, които са малки, да са на по-облегчен режим, за да могат да свикнат. Не ги претоварваме в началото, изграждаме ги физически, чак тогава вече навлизат в спорта. Както виждате, имаме и малки деца. Съжалявам, че не са всичките тук. Нали, те са доста. И работим с тях по-облегчено, за да могат да... Те пък си гледат батковците, батковците им помагат и така. Тоест гледат и пирамидата да е така основата? Основата... Трябва да има пирамида, трябва да си помагат и... Значи клуба ни не напразно е добър, защото има колектив. И ако не сме тим, ако не сме клуб, нали, всеки един по-отделно, нищо не е. Ама в момента сме много добър тим. И... От колко години е създаден клуба и кои са най-големите успехи до момента? Ами от 10 години е създаден клуба. От 5 години имаме федерация и предишните успехи не ги броим. Пак сме били тим номер едно, само че като не е била световната федерация, не аз що ги изтъкваме, имаме профи мачо и така нататък. Откакто имаме федерация, от втората година имаме от този клуб европейски шампион, който стана два пъти. Всички добри състезатели, които са във Варна, са излезли от този клуб. Помагал съм и на други клубове от страната. В момента имаме световен шампион, имаме тук двама трети в света на младежи и на мъже. Имаме европейски шампиони, трима момчета, те за малки, т.е. европейското и така. Държавни шампиони имаме, балкански имаме предостатъчно. Тук сме изградили за тези 10 години, откакто сме създали клуба, над 100 шампиона. След като така, вдигате летвата през 2019, какво да очакваме от ММА Варна през 2020? Какъв е календара и къде ще акцентирате основно? Ами акцентираме за световното на малки, най-вече, което ще е август месец. Там трябва да имаме пак световна или световни титли, този път, защото миналата година имахме и най-после на младежи и мъже за световното, което ще е октомври месец. Има ли квалификация за там? Да, има квалификация. След 3 седмици сме на квалификация за световно до 18 години и за европейско над 18 години за младежи и мъже, който ще се проведе в Ямбол. Реално колко човека очаквате така да стигнат до квотите за света? Еми, ние очакваме доста. Очакванията са големи. Единствено първото място ни е важно. И за второ, трето място това е провал, нали, когато идем на държавно първенство. И очакваме. Поне трима да имаме за европейско да са взели квоти, 4-5 от малките да са взели за световно квоти. След този септември месец имаме в началото квоти за световното за младежи и мъже и там се надявам поне 3-4 от този отбор да са в националния отбор. То винаги е било така, нали? Винаги сме... С по-малко от 3 не сме били, сега се надяваме повече да са. Аз колко се спомням, бяхте начало като селекционер на националния отбор, знам дали все още? Все още съм, от 2017 съм начал на националния отбор и така, и там, когато отивам по лагери, помагам с каквото мога, по състезания помагам с каквото мога на момчетата. Имате ли поглед по другите места, както че вече има едно обединение, не би казал, в централата? Има ли таланти у нас? Има таланти, само че нямаме възможности да работим, защото другите държави, най-вече, които взема златните медали, те си работят професионално,
а нашите момчета трябва да ходят освен на тренировки и на работа. И сме нещо като аматьори, те са професионалисти, играят на аматьорско. Е, така. Но там като отидеш, не те питат. Там не те питат и ще се стараем, нали, да го преодолеем това нещо. Правим всичко възможно. Даже с малките сега, които работят, които са ученици, дето са в спорта, училище, те правят освен там по две тренировки, тук по една, по три тренировки. Смятам, че вече трябва да сме доста напред в света. Уеднаквяват ли методиката и там и тук да се подготвят така сърмително еднакво да... Ами аз хоря и там, когато тренират на борбата, и тук, и правим всичко възможно да изпреварим те русначета там и така нататък. Да. Така, освен Русия и Дагестан, кои са други водещи сили в Европа или в света като в ММА? Ами преди бяха водещи шведите, преди да влезе Русия в Световната федерация там. Да се обединят руските републики, тая световна федерация, която и вече само една. Ама сега шведите са молим да играем с швед за бонус, защото няма други. Само те са. Само те са. Руските републики и Бахрейн са си купили дагестанци. Те са силните. Няма други. Няма други. Другите са след нас вече. А какво така мястото на България, както както вече, като излезе боец от България, имат ли респект противниковия състезател срещу наш боец? По принцип да, имат респект. Ние сме били водещи, ставали сме 2017-та България на европейското отборен шампион. Доста добре са, ама кадрите са минат. Нямаме... Има голямо текучество в националния отбор, където хората не са виновни. Всеки трябва да си вари хляба някакси. Знаете, ние не сме олимпийски спорт, нямаме такова финансиране, както другите олимпийски спортове. И се налага всеки да работи за хляба си, а после за спорта, където не се получават нещата. Затова, значи, много добри борци имаме. Няма да ги изреждам. Добри са. Надявам се да пробием света след една, две, три години, така го виждам, нали, освен багата сега в момента, да имаме и други класни бойци, които ще израснат. Като селекционер, така успявате ли да обиколите как работя в другите клубове? Еми... Трудно е навсякъде. Нямам възможност да имам такъв поглед, защото главно се занимавам с нашия клуб. Селекционер, той е... Еко казано, всеки клуб си за себе си, после когато направят национален отбор, ние се виждаме за 15 дни на лагер и за състезанието и после пак сме разделени. Нямаме такова финансиране да можем да се събираме, да кажем, 2-3 пъти в годината, само преди големи състезания. Тоест провеждате финален централизиран лагер? Да, финален. Достатъчен ли? Мисля, че не. Не е достатъчно, защото там на лагера те всички вече са записани, кой къде ще участва, не може да се правят промени. И така, не е достатъчен. Трябва да има и още един лагер, който да стане буквално след състезанието, да се видят наистина тези хора, които са станали първи, дали го могат това нещо, защото не се знае с кои са играли, да се срещнат с националния отбор. И така, така. Достатъчна ли е конкуренцията в отделните категории и възраст? Ами, в някои категории е достатъчна, в някои категории не е. Сега в тежките категории няма конкуренция, в най-леките пак няма конкуренция, ама като започнем от 65 до 64 средните, там е достатъчна конкуренцията. Така и каква е рецепта за успех на Светло Желев? Какво? Тайната? Тайната е много труд. Много труд и да се изграждат... Рецептата, чак няма как да ви я кажа. Талант има. Много труд. Само талант е на заден план. Има много талантливи, които не тренират и в един момент отпадат от световния спорт. И за финал едно пожелание в личен и професионален план. Твое, какво се пожелаваш? Пожелавам си много успехи. На нас не са хори в UFC. Защото там е най-добре, там е. Искаме ли. За там се мъчим. Аз ви пожелавам да влезете в олимпийското семейство, което също е важно. Дай Боже, по-скоро. Дано. И да имаме олимпийски шампиони след 8 години. Ще е много хубаво. Пожелавам. Благодаря.